Здравейте! Това е Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Гледате ни на онлайн платформата Дневник.бг. Това е нова рубрика, в която ще ви срещаме с изявени представители на политически и обществен елит на България и ще се опитваме да обясняваме какво и защо се случва не само в България, но и по света, и в Европа, тъй като в този глобален свят не сме на самотен остров и много неща, които формално не ни засягат, всъщност са тясно свързани, включително с събитията в България. Нашия първи гост днес е доцент Даниел Смилов, преподавател по политология в Софийския университет, специалист по конституционно право, програмен директор на Центъра за либерални стратегии. Здравейте, доцент Смилов. Здравейте. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Първи гост в тази нова поредица, така че ще се опитаме да дадем една обща рамка на нещата, които се случват в България в момента и не само България, както казах. Днес е 10 февруари 2020. Точно преди 7 години пак имаше протести. Те бяха предизвикани от високите сметки за ток. Точно на този ден в Пловдив пред офисите на EVM бяха запалени два автомобила служебни на електроразпределителното дружество. Пред Министерския съвет замерваха с снежни топки тогавашния финансов министър Симеон Дянков. Сега в доста градове на страната има поводи за протести, особено в Перник, където няма вода. Възраждане започна да прави една серия в София от миналата седмица. Има ли някакво сходство, някакви паралели? Можем ли да търсим между февруари 2013 и сега? Някакви паралели има. В смисъл и тогава и сега има протести, но интензитета при протеста е много важен. Струваме се, че февруарските бяха далеч по-силни, мотивирани в някакъв смисъл протести и по-застрашаващи правителството. Те в крайна сметка и го свалиха. Да, сега ситуацията, макар че има натрупано напрежение, не изглежда, че ще се развие в тая посока. Заради да добрата икономическа ситуация, да, така ли? Има фактори, които работят в полза на правителството. Едната разлика е тази. Нали, в крайна сметка, сега сме след доста години икономически растеж. България се намира в сравнително добро икономическо положение. Рецесията за сега е избегната и в еврозоната, което дърпа нашата икономика. Това е един от факторите, който някак си успокоява нещата. Което обаче не е заслуга на правителството и на неговата икономическа политика. В крайна сметка основният фактор тук е ситуацията в еврозоната. Другото, което е различно, е все пак отсъствието на чувство за политическа алтернатива. Ако си спомняме 2013, все пак тогава БСП беше все още проевропейска партия в някакъв смисъл. През тези години те успяха да претърпят такава странна еволюция или друга дума да използвам, но в момента те се трансформираха по-скоро в партия в патриотичния сектор. Там се състезават с други групи. Не случайно хора на протестите сега, които излизат начало с от Възраждане. Това ли е новата атака? Но това е нов играч в този сектор. Да. Интересното за мен е, че и Социалистическата партия успя да влезе по един или друг начин в него. Разбира се, не напълно. Тя единия крак все още стои по-като центристска партия, но направи много сериозни увертюри на там и това свива нейното политическо присъствие в страната. Не е случайно, че не успяват да спечелят избори с този тип платформа, просто те изоставиха центъра на ГЕРБ. Това ми се струва също важна разлика. Да, аз още един паралел, макар че той е малко второстепенен, бих казал, с преди 7 години. Тогава в развитието на кризата тя започна от сметките за ток.
Но имаше включително искания за пряка демокрация, за писане на нова конституция, за парламент, който буквално да кодифицира взети от улицата решения. Имаше един такъв, как да кажа, подем на критично мислене, което аз лично не бях виждал в такъв мащаб преди това, преди 2013. Сега вече за тия неща практически не се говори. Този ентусиазъм като че ли отсъства за добро или зло. В крайна сметка демокрацията е процес на учене. Струва се, че много хора разбраха, че част от тези идеи, които 2013 година през февруари бяха тиражирани за някакъв вид абсолютно пряка демокрация, граждански съвети навсякъде, че това не са идеи, които могат да проработят наистина в една съвременна демокрация. Това е част от програмата, ако мога така да се рази, и на Възраждане. Идват такива сигнали и от едни групи, които гравитират около президента. Комитет Единение има един, който също такива идеи за пряка демокрация от време на време лансира. Така че има някакви играчи нови на мястото на старите, някакви модифицирани тези на мястото на старите, но все пак всичко е различно. Знаете този израз, че нещата понякога се повтарят и като фарс. И като фарс, да. Не може с едни и същи идеи непрекъснато да бъдеш успешен. Явно много хора смятат, че в този сектор на по-патриотично националистически партии има, така да се каже, политически ресурс, но пък и преексплоатирането и пренаселването на този сектор с много играчи води до разпръскване на гласовете и до намаляване на привлекателността на посланието. Ако няма обаче чисто политическо напрежение, включително с уличен натиск, има институционално и то е доста силно и то не е от вчера, буквално половината от мандата на третото правителство на ГЕРБ е изпълнен с някакви такива мини-институционални кризи, а като че ли обаче те много се засилих. Това, което ми се струва прави управлението на Борисов много уязвимо, са две неща. Първото е склонността му да влиза в управленски кризи. Очевидно има управленски проблеми. Ако вземем да речем водния сектор, или Перник е страхотна драма. Да оставиш град от 100 000 души, това за европейска страна, член на Европейския съюз, е само по себе си така постижение в кавички, което да го поставя. Почти като липсата на ток 2013 или на хляб 1997. Интересно е, че тогава имаше дълбинен икономически проблем под това обедняване в резултат на криза и така нататък. Тук е сега в благоприятна икономическа ситуация. Се оказва, че не само Перник, но и други градове се оказват пред такава криза. 11 такива цъкащи бомби има в България. Това означава, че просто имаме лошо управление в този сектор, за което трябва да се носи политическо отговорност. Това, между другото, БСП непрекъснато го твърди. В случая се прави. Радев също. Става дума за политическа отговорност, за лошо проведена политика. Политическата отговорност не се снема, не се сваля с факта на търсенето на наказателна отговорност, като да речем в казуса с Нено Димов. Вярно е, че той може да бил лицето на тая политика, но зад това лице е стоял парламентарно мнозинство, целият кабинет, отговорността там. Или по случая с Васил Бошков зад комисията по хазарта, стои финансовото министерство, цялото правителство. Друг управленски проблем, който не е свързан с някаква икономическа криза или каквото и да било, ситуацията в хазарта. Изведнъж, най-вече поради сблъсъка на някакви интереси, личности в този сектор, на преден план излязаха проблеми, за които сме знаели през цялото време. Първо, че това е сектор, който е толериран, давано му е възможност да се рекламира по един начин, който е така доста безобразен. Който продължава и в момента, между другото. Продължава и в момента. Въпреки приятия закон, да. Да, и на всичкото отгоре се оказва, че той е действал по преданъчен режим, който не само, че е така сравнително облечен, но дори не се изпадва. Аз си мисля, че това, което никой за сега поне директно не казва за хазарта, важи и същото и за туризма, важи същото и за строителството. Там просто се прат много пари.
И това е истината, че огромните стотици милиони, за които сега чуваме, фактически са, може би, такива. Има разлика тази хипотеза, да, че те управленски кризи трябва да ги търсим в ресори, където има сериозен ресурс. И където лобитата в един момент се изправят едно срещу друго. Но влязахме в един цикъл, в който почнаха, както и вие казахте, да гърмят бомби една след друга. Това е нещо, което безспорно може да, така, да застраши управлението. Добре, знака, който... Нещо, да, извиняйте, да. Понеже казах две неща. Да. Първото са те управленските кризи. Другото е, че това управление, което е скрепено на така открити, на не толкова открити вашето предаване, видимо и невидимо, да, договорки между, от една страна, политически групи, от друга страна, икономически интереси. Тези договорки в някакъв момент могат и попадат под напрежение, могат и да се разпадат. Тоест политиците са проксита на икономически лобита, така ли? Ами аз не бих стигнал до такъв редукционизъм. Не мисля, че те са просто проксита на икономически лобита, но става дума за мрежи. В тези мрежи тежест имат и икономически играчи, които държат, да речем, медии и така нататък, но са много важни и политиците. И в тази симбиоза между политически и икономически интереси се ражда това управление. Но се оказа, че все пак политиците са заедно с силата на държавата толкова силни, че могат да смачкат най-богатия човек в България. Затова казвам, че не можем да ги разглеждаме просто като изразител на някакъв икономически интерес. Те имат също своя роля, своя тежест и в някакъв момент, нали, те могат да изхвърлят един или друг играч от мрежата. С историята с Цветан Василев беше такава. Точно, нали, така. Мрежата като цяло се запази, нали, но от нея беше изрязан. Още един паралел да направим, като казвате Цветан Василев. Когато започнаха да се разплитат нещата около КТБ, стана ясно, че той практически имал нещо като правителство в сянка, нещо като паралелни служби за сигурност, нещо като лостове да назначава и уволнява чиновници на какви ли не нива в управлението. Тоест, един вид наистина паралелна държава. Може ли се каже това сега за Бошков, да речем, или за хора като мен? Тая традиция продължава. Също бях чувал такива слухове, че кабинета Орешарски, да речем, е реден в кабинета. Точно така, да. Цветан Василев, да, и прочие. Да. Тоест, тая симбиоза съществува. И това не е конспиратология, нали така? Нали, все пак това не е нещо, което мога да докажа, но това е информация, която битува. Но то се вижда, нали, да. В пространството. Струва ми се, че не са се променили много нещата. И като оставим на страна тази битовата фактология, в кой кабинет, къде са договаряни, просто съществуването на тези мрежи можем да ги усетим по синхрона, по който действат политически органи, органи на съдебната система, медии, нали, и интересите, които стоят зад тях. Подсещате ме, да, извиняйте, ако искате да вършете. Нали, това е като цяло тезата ми. Този синхрон, който понякога е необясним, нали, с чисто идеологически или политически мотиви. Ето, ако вземем, да речем, това, което става в Народното събрание. Официалната версия е, че управляват ГЕРБ и патриотите. Истинската така версия е, че управляват ГЕРБ с много сериозна подкрепа от ДПС, а патриоти, Воля и други... С златни пръсти, когато потрябва. Нали, те действат къде като параван, къде като нали, такъв логистичен помагач на коалиция. Това ли нарече вчера бившия посланник на Съединените щати в България Джеймс Пардю еднопартийна държава? Това ли, което описваме, еднопартийна? Мисля, че предполагам това е имал предвид. Нали, чисто от гледна точка и на политическа наука, това, което става в България, не е еднопартийна държава, не е проблема в еднопартийност, а по-скоро в изграждането на такива мрежи, част от които са видими, формални, а част от които обаче са така... Ама тези мрежи бяха много характерни за комунизма. Те мисля, че оттам тръгнаха, поне в тая криминалната си част. Сега различно е. Нали, разликата е в това, че
комунизма все пак имаше една концентрирана формална власт, която нали, нямаше никакви ограничения, с които да се сблъсква. Проблема на мрежите при комунизма беше, че комунизма беше неефикасна и неефективна форма на управление. Човек просто за да оцелява в някакъв смисъл, трябваше да бъде включен в мрежи за обикаляне да, на да недостиг. Така се казва, да речем, да. Нали, ако ви трябва месо или нещо на битово ниво, трябва да сте в мрежа. И хората наистина, за да оцелеят, бяха успели да си изградят такъв тип мрежа. Мрежите, за които говоря днес, са различни. Да, обаче, обаче Пардю каза престъпност и корупция, зависими медии, енергийна зависимост от Русия и какво беше четвъртия признак, който на еднопартийната държава, който той избори. Трите без корупцията, организираната престъпност прекрасно се вписват в парадигмата на комунистическия режим на Народна република България. Значи излиза, че ние сме комунизъм плюс Народна република България плюс организирана престъпност и корупция, ако ми позволите този волен паралел. Сега не бих съгласил с представянето на проблемите, които имаме по този начин. Много е важно, и тук за Източна Европа като цяло, като говорим, да държим нюансите под внимание. Едни са проблемите в Унгария, други са проблемите в България, трети са проблемите в Русия. Те могат да изглеждат сходно, нали, паралели между тях има, може би има някаква тенденция, която е обща, но ако ги сложим всички заедно под един така знаменател, няма да успяваме да се справим с това. Да, без съмнение има специфики. Различни са нещата. Това, че при нас все пак има две неща, които не отличават, да речем, корено от Русия. Едното е нивото на политически плурализъм. Въпреки съществуването на такива мрежи, които успяват да задушат така свободната между партийна и, между, и политическа конкуренция, все пак това задушаване не е толкова пълно, колкото е в Русия. Нали? И по отношение на медии, и по отношение на политически партии, България е все пак демократична. Но 62% от българите най-много в Европа харесват Русия. Това за мен е сериозен проблем, за който се струва да се говори. Защото той показва, нали, не толкова, да речем, скрити или открити симпатии към Русия, които така или иначе ги има, но одобрението на Путин говори за разколебаване у българина по отношение на демокрацията. И то либералната демокрация, разбираме като да, нали, да. Синтез между да. Политическо състезание от една страна и конституционна гаранция за лични права, разделение на властите и така нататък. Тук проблема не е Путин и руската пропаганда, които, разбира се, допринасят за такъв тип настроение, но основният ни проблем е, че ключови български партии... Петата колона, някакси, така известна. Нали, те не само не се противопоставиха на тези настроения, но дори се опитвате да спечелят от тях. Добре, Русия... И българската социалистическа партия е очевиден пример, но не и трябва да признаем, че и други партии, включително и при ГЕРБ, много често има амбивалентност по отношение на... Особено в областта на енергетиката. За енергетиката, да. Нали, но... амбивалентност е слаба. Така, да. като да си дойдем на думата Русия, нали, като да. Има нещо сбъркано в България, веднага първото нещо, което човек трябва да се сети отзад, че би могло да бъде някакво въздействие, това е на Русия и аз не го казвам от някаква маниакалност, а просто защото в българската история от 140 години непрекъснато можем да открием такива факти за такива въздействия и такива влияния. Последното, което по време се случи и до което можем да направим паралел с Русия, разбира се, активността на президента, свалянето от негова страна на доверието от правителството, амбициите му за конституционна реформа в областта на съдебната власт и реакциите, макар че те може да съвпаднаха по време, но да няма причинно-следствена връзка, както на главна прокуратура, така и изявлението на Държавния департамент за този корумпиран български съдия. Всичко това, като го съберем в едно, каква голяма картина можем да сглобим?
Така, за мен във всичко това, което казахте, голямата картина обаче не е сблъсъка между Русия и, да речем, Америка, Запада и така нататък. Има го този елемент. И да вземем Радев. Сега в неговата политика от самото начало имаше така много силен проруски заряд. И сега има някои неща, които са неразбираеми. Защо той ще ходи, да речем, на парада на 9 май. Нали, точно какво послание изпраща България? А на 1 февруари, на деня на жертвите на комунизма, не дойде паметника на НДК. Да, ред такива неща, които не са така политически проблематични и за тях трябва да се говори. Те са и в крайна сметка и в основата на така вътрешната политическа партийна конкуренция. Това е безспорно така, но да се опитаме да представим всичко, което става през последните дни през призмата на сблъсък на така западни, пронатовски, проевропейски настроения и проруски, зад които стои президента, би било упростенчество. Тук решаващ фактор или много важен, активен фактор в момента, като че ли е прокуратурата, част от съдебната власт, които така искат да създадат впечатлението, че те са, нали, защитниците на Запада по отношение на руска интервенция, с шпионски дела, което, и прочие. Което има своето формално поне доказателство от ноември миналата година, когато все още главен прокурор Цацаров, бъдещия прокурор Гешев, шефовете на всички специални служби бяха в Съединените щати и стояха там около седмица. Очевидно е имало активни разговори и тази връзка се прави, когато вече започна като главен прокурор Гешев да проявява своята активност и да прави това, за което коментираме в момента. Тоест, той е човека на американците в България, така да го кажем съвсем популярно. Да. Това е точно тая картина, която за мен не е приемлива. Разбира се, Съединените щати имат своите интереси в България. Ние сме съюзници с Съединените щати, разчитаме на практика основно на тях за нашата защита. В този смисъл, нали, ние не можем да допуснем ситуация, в която руски служби осъществяват операции на наша територия. А това всъщност е станало. Всичко това сме го проспали. А между другото... Случайно или не? Не знам как е случайно, защото след това, в казус, който е много сходен и напомня това, което се е случило с Гебрев, България, нали, в казуса Скрипал застана на руската страна. Нали, айде да речем случайно да сме проспали руската активност на наша територия, но тогава не ни ли е светнала някакси червена лампа, че става нещо, което особено е свързано за Белинкат и чужди служби да ни казват, нали, и да ни посочат имената на хората, които са извършили всички тези дела. Така че всичко това го има. Съединените щати са абсолютно прави да настояват ние да се справяме с тези проблеми. Но ето Русия проблесна и в казуса с съдя Миталов, защото популярната версия, сега вие може би пак ще имате някакви нюанси, но популярната версия е, че всъщност той е санкциониран, условно казано, защото е пуснал Николай Малинов, шефа на движение Русофили, да отиде си вземе ордена от Путин, при положение, че Малинов вече беше следствен за шпионаж в полза на Русия. Вижте, Съединените щати едва ли ще използват инструменти с такава тежест, за да санкционират съдия, пуснал някой да получи медал от... Използвайки този инструмент, те искат да пратят послание към българските това власти. Това е много хубаво, което казвате. Какво е посланието? И посланието какво е? Значи, първото послание, България е важна за нас, южният флаг на НАТО е проблематичен, в Турция има ред проблеми, ние искаме сигурност на южния си фланг. Вашите служби не действат така на ниво, на висотата, която се изисква от ситуацията. Проспиват, както и вие се изразихте, определени казуси. Ето ние ще ви дадем един пример. Дават примера с метал. Твърдението им, нали, е, че
те разполагат с Амиталов, имам предвид, нали? Те разполагат с информация, че става дума в случая за корупция. Което може да няма общо с Русия. Да. Сега, значи, очевидно при нас има някакъв пропуск. При нас такава информация няма и затова сме в тази конфузна ситуация, че нали, един човек хем е така обвинен, хем срещу него на практика няма реално. В същото сега, време правосъдния министър му иска уволнение. Нали, разберете, смисъла на употребата на този инструмент не е за отстраняването на съдия Миталов, защото той в и цялата тая картина, която рисуваме, не играе кой знае каква роля. Посланието е да се покаже дефектите в работата на нашите служби и нашите органи. Не, и да се каже, че този инструмент го има. Първият случай очевидно е така не на високо политическо ниво. Имаше свръхочакване. Да, имаше свръхочакване, оттам разочарование. Но това е напомняне, нали, че този инструмент би могъл от тук нататък да се използва и ако не се стигне до съответните корекции в работата и на наши органи и на наши служби, Съединените щати си запазват правото да използват този инструмент. Обекта на атаката е обаче много показателен. Правосъдната система и още по-точно и конкретно специализирания съд, който беше направен преди 10 години заедно с специализираната прокуратура, за да съди бързо и ефикасно организирана престъпност и корупцията облечена във власт. Това беше предназначението на тия две служби. И сега се оказа, че точно там има пробив и всъщност те не са на нивото на очакванията, с които са били създадени. Точно това е част от посланието. И ако се замислите наистина, колко от нашите специално създадени антикорупционни органи са се оказвали пробити? И то беше фал старта с ДАНС, нали? Се оказа, че господин Алексей Петров там изпълнява много важна роля. След това той беше така дълго време следствен, подсъдим за организирана престъпна група. И след това пак в доста от органите Цветан Цветанов разви много голяма антикорупционна дейност също с началото на поне на своя мандат. Да. Нали, помним за заполученото компи миналата година. Ако правим паралели между Гешев, той прилича така на ранния Цветанов в сегашните си действия. След това пък самия Цветанов. Понякога и на Борисов. Беше и подсъдим, накрая пък завърши, нали, с тая история с апартаментите и така нататък. Компи и прочее. Тоест, това е системен проблем. Нали? Не е едно изключение, да речем, съдията Миталов да е така, петното на ризата, дето да. Е изцяло. А защо е толкова ефикасна корупцията и толкова неефикасна борбата с нея? Сега антикорупцията в България прие следната форма в комуникацията с Европейската комисия. Започнахме непрекъснато да предлагаме нови и нови антикорупционни органи, да променяме закони. Стигна се, помните, и до промяна в Конституцията. И нека да, само извинявайте, на това място да подчертаеме. Основната или поне декларирана цел беше сваляне на мониторинга. Всичко се правеше в името на свалянето на мониторинга. Да, т.е. влязахме в един такъв административно леко бюрократичен дискурс, който беше удобен и за двете страни. Сега никой от страна на Европейския съюз не е смятал, че този мониторинг ще продължи 11 години. Не? Идеята беше просто да се убедят някои скептични държави, като Холандия и други, че Европейската комисия не е изоставила всичките си инструменти след влизането на България в Европейския съюз, но първоначалната идея беше след 1-2 години да прекъсне. През те над 10 години, в които той съществуваше, се наложи преговаряне, търгуване, ние сега ще създадем този орган. Вярно, че до сега нямаме резултати, но като се създадем нови орган, дайте му, нали, 6 месеца и той като заработи и всички проблеми ще се решат.
И сега, очевидно, този модел на антикорупционна дейност има своите дефекти и случая с съдията Миталов нали, подчертава тези свои дефекти. Трябва да кажем обаче, че подходът на американците също не е панацея. Нали, той, това е подход, който не може да се използва регулярно. Нали, това не е подход, чийто смисъл е той да, така, да изчисти тотално нашите било то служби, органи и така. По-скоро е, пак както казах в началото, да се да прати послани. Нали, да и се то, прати послани до къде се стигне. И в някакъв смисъл е да, морално послани. Да, защото всичко останало е така, размиване на границите между добро и зло, ако трябва да бъдем съвсем в... Е, морално послание, но и политическо послание, че тези, които нали, управляват, които имат лостовете на властта, те по някакъв начин са отговорни за справянето. Но ще има и други такива знаци, очевидно. Поне това, което да. Американската страна дава нали, като сигнали, е такова. И то беше директно казано да, и да. От посланник Мустафа, че да ще има други казани. Да се върна на президента, и то не толкова на него като личност, колкото на заявката му за реформа на за промяна на Конституцията в областта на съдебната власт. Всички смятат, или поне така предполагат, тъй като още нищо от него директно не е излязло, че става дума за контрол върху главния прокурор. Но може би Радев има по-глобален поглед върху нуждата от реформа на съдебната власт, освен някакъв вид механизъм, с който да се контролира главния прокурор. Може да иска много повече от това. Ами да, президентът провежда нали, поредица от консултации. А сега няколко неща да кажа в тая връзка. Първо, има едно нещо, което безспорно трябва да го направим. И вие го споменахте. Това е начин, по който независим прокурор или някакъв тип независимо разследване да бъде провеждано по отношение на самия главен прокурор, когато има съмнение, че нали, той е нарушил закон. За съжаление, при нас има такива казуси. Нали, в последната история с президента и нали, самото публикуване на записите породи част от участие такъв тип съмнение, но сме имали много по-тежки случаи, като Цумгейт, например, където така, едната от участващите страни директно обвини главния прокурор в изнудване, политическо и така наказателно изнудва. Тоест, трябва този проблем да бъде решен. Министър Данаил Кирилов предложи едно решение, което не беше одобрено от Венецианската комисия. Сега очевидно не е добър вариант този прокурор да бъде избиран само от така наречена прокурорска квота в Висшия съдебен съвет, защото тя и досега е така под контрола на самия главен прокурор. Ще се мисли в тая посока, това е едно. Имаше, извинявайте, едно решение, което се предлагаше преди много години, може би още когато се създаваха тия специализираните съдилища и прокуратурата, и то беше Националната следствена служба да излезе от прокуратурата, където беше вкарана, и тя да има правото да разследва главния прокурор. Сега не ги решаваме на коляно тези проблеми, дали? Но това, да е, да, това е един, да. Но е така възможен, да се каже, възможен, да. Това е важен проблем, който трябва да намери решение. Това е което казах. Сега, от тук нататък, какви са амбициите на президента? Съгласен съм, че сигурно са по-големи от това нещо. И затова той свиква различни формати за дискусии и прочее. Сега, цялата тая инициатива загуби, според мен, по две причини инерция. Първата беше, че така, Радев в крайна сметка доста бързо подписа указа за назначаване на ГЕРБ. По съвсем друг начин тази инициатива щеше да излезе и да стои в политическото пространство, при едно забавене, което нали, и самата Конституция му дава, нищо не налагаше толкова бързо. Тоест Гешев можеше още да не...
Не. Титулярен главен прокурор. Да, можеше да се забави, да започнат тези консултации, да се види на къде да се върви. А всъщност не ги ли размени срещу импичмент, Радев, оня ден? В смисъл отказа на ГЕРБ да му иска импичмент, което не беше официално, но беше от знаков депутат. Според на мен ГЕРБ. Той... Не се ли разбраха отново? Радев прецени, че може би така... Това би било голяма борба да ви захване и не видя, дори сред собствената си партия БСП, не видя подкрепа. Той наистина дали нямаше, защото... БСП все още е неговата партия? Имам предвид, нали, партията, с която е най-близо. Защитиха го доста уклончиво, искам да кажа. Оказа се, че в БСП, нали, поне половината са в дебата между... Гешев, да речем, и Радев, половината общо взето са по-скоро, са, по-скоро в другия лагер, нали, и Цацаров, ако сложим в сметката, там вече в този смисъл, нали, не става дума, че БСП е цяло. И това го смути, защото той видя, че, нали, няма подкрепа. Но, пак казвам, по съвсем различен начин инициативата за промяна на Конституцията би изглеждала в една така ситуация. Добре, защо? Второто е, че нали, сега да приемем дори, че, че първата трудност отпада, но втората трудност е, че той сега на практика влезе в много тежък конфликт с почти всички партии в Народното събрание. Когато говорите за конституционна реформа, нали, там се искат квалифицирани мнозинства. Да, да. Президента Радев има квалифицирано мнозинство срещу себе си. Добре, за... обаче, или близо до квалифицирано. Един хипотетичен въпрос. Защо извън парламентарната опозиция не подхване тази тема? Промяната на конституцията е кауза, която може да разшири и сегашното й влияние, да увлече, как да кажа, хора, които дори не са активни политически, ако се направи добре, разумно, аргументирано, защото не е само контрол върху главния прокурор проблема на българската конституция. Например, ето сега през мандата на миналия президент имаше три служебни правителства. Големия страх от Радев и в момента е, че ако той направи служебно правителство, това служебно правителство ще коли и беси, нали, няколко месеца и така нататък. Нали, това са хипотези, разбира се, нищо общо няма с истината. Но идеята ми е, че има член в Конституцията 99 и така наречената парламентарна рулетка, който просто затормозява политическия процес, създава безпринципни коалиции, не дава възможност на една изхабена власт да си отиде, за да дойде следваща и така нататък. Това е много по-нужно като промяна на Конституцията. Примерно, и тя ще, как да кажа, балансира начина на избор на президента с неговите правомощия, противоречие, което се изтъква непрекъсно, защото той е избран от 2 милиона души, пък има малко правомощия, но пък когато назначи служебно правителство, ставаме нещо като мине президентска република. Значи, тук има много неща, които могат да... Вижте, две неща. Сега не съм съгласен с тази интерпретация, която вие споделихте за член 99. Това са инструменти на така наречен рационализиран парламентаризъм. Идеята е така да бъде устроена Конституцията, че да се избегват ситуации на парламентарни правителствени кризи. Те рулетки са направени с тази цел да се рационализира процеса, да не се стига до... И ми се струва, че като цяло той през тези вече почти 30 години, през които функционира този модел, чак такива огромни дефекти не е демонстрирал. Винаги можем да го сменим с нещо друго, но то едва ли ще бъде... Но първо, според мен, няма да си струва и нали, не е там заровен някакъв много голям... някакъв голям проблем. По отношение на извън парламентарната опозиция, да, имате предвид Демократична България, вече, предполагам. Да. Те, аз не знам някога да са сваляли идеята си за конституционни реформи, особено в частта съдебна система от своя дневен ред. Напротив, обикновено те ги обвиняват, че прекалено много са фокусирани на тази тема и загърбват други теми. Нали, това е може би по-валидна такава констатация. Те по-скоро трябва някакси да... така или иначе тази тема
някакъв смисъл и тяхна. Те имат в своя политически репертуар. При тях по-скоро излизането отвъд нея и влизането в други социални и икономически теми, аз които да могат да... Имах предвид, като казвам, че може да бъде кауза. Тя може да бъде кауза на президента, ако той беше пожелал да го направи по начин, по който вие казахте, но може да бъде кауза с друг знак на противоположна по ориентация политическа сила, както говорим сега за извън парламентарната опозиция, с ясния призив за Велико народно събрание, най-малкото за да бъде отменена тази устаряла форма на промяна на конституция, която има само в Монголия, може би в момента. И оттам нататък да се направи една обща ревизия на основния български закон в няколко посоки. Аз не съм конституционалист за разлика от вас, но имам любителски интерес. Има в много неща несъответствия между властите и техните правомощия. Има неправилно разпределен баланс между тях. Има и устарели неща също така вече за 30 години. Така че това не е свещена крава. Сигурно сте прав. И аз така гледам да не възприемам Конституцията като свещена крава, макар че го има и това, че нещо като работи сравнително добре, по-добре да не се пипа. Но замислете се, нали, чисто политически дневен ред, нали, какво мнозинство би могло да се сформира в едно Велико народно събрание, какъв тип предложения биха минали. Да речем, най-популярните идеи, които насякъде се обсъждат, с мажоритарна избирателна система. Тя не изисква, нали, дори конституционна поправка, но намаляване на броя на депутатите. Това е редовно нещо, което се предлага. Всички предложения вървят обикновено в една посока. Хората не виждат в политиците така действащи лица и органи, които са полезни за тях. И за това гледат или да ги намалят наполовина, да речем както са депутатите, или да не избират политически партии, да избират личности. Нали, това е една заблуда за мажоритарната система, че тя, нали, води до това, че се избират личности, а не партии. Напротив, мажоритарната система облагодетелства първите две партии. Да, не, просто не, това са фактите. В мажоритарните системи доминират две големи партии и така, няма такива... Те са части от много по-голяма политическа система. Дебата е дълъг, но това, което искам да кажа, е, че няма демокрация съвременна, която да функционира без политически партии. А много от тези предложения, които са популярни, са на практика да бъдат по една или друга, по един или друг начин заобиколени политическите партии, или чрез мажоритарна система, или чрез свиване на представителство в Народното събрание, махането на субсидията за политически партии. Всичко върви в тази посока. По-скоро защо и тук... Защо заобиколени? Може би дисциплинирани? Ами дисциплинирани... Мотивирани дори... да се борят за нашия глас, да се конкурират помежду си, да се пазарят. Нали, има разлика и това е правилният подход, между другото. Трябва да търсят такива промени, които да водят до такъв тип мотивация. Но, нали, действането с мачете и секира обикновено не създава мотивация, а може да внесе много голям шум, излишен в политическата система. Един пример ще ви дам как немския конституционен съд точно се опитат да дисциплинира политическите партии в Германия, които бяха станали твърди картелизирани, с твърди голяма субсидия и така нататък. Просто Конституционният съд въведе ограничение върху финансирането от държавата, стимули за набиране на дарения от малки дарители, с едни форми на съфинансиране и така нататък. И по този начин, нали, се опитаха да постигнат баланс. Казвате, Конституционен съд, един анонс за възможна промяна на Конституцията беше даден от юридическата съветничка на Радев Емилия Друмева, и тя говореше за възможност за индивидуална жалба пред Конституционния съд като една възможна промяна на Конституцията.
Ами, това е нещо, което отдавна е обсъждано. От моя гледна точка това е добре да бъде направено, защото в момента Българския конституционен съд може да бъде сезиран само от институции. Създаването на право на омбудсмана да го сезира, имаше надежда, че това ще бъде нещо като индиректна индивидуална жалба, но не се стигна до там. Омбудсманите имат собствена политика. Част от смисъла на тази жалба е партиите след избори, ако не са доволни от резултата си, да имат право директно да се обърнат към арбитър. Освен личността, която е съдена на първа, на втора, трета инстанция и не е доволна от присъда, да се даде този инструмент и на партиите. Партиите, особено парламентарно представените, те и сега имат достатъчно инструменти обаче да стигнат до Конституционния съд. По-скоро е, това вече е наистина за личности. Това е за маргинализирани групи, които нямат достатъчно политическа подкрепа. Четвърта инстанция нещо подобно. И за такива, които не могат да съберат политическа подкрепа за себе си, за тях има смисъл да могат да се обърнат директно към Конституционния съд, когато смятат, че лични индивидуални техни права са нарушени. И от моя гледна точка това е добра инициатива. Обикновено дори куриоза е, че дори конституционните съдии са против това, защото те казват, по този начин нашия конституционен съд ще се натовари много. Сега имало е години, в които 12 съдии са решавали под 10 дела, т.е. Не са чак толкова. Дори 20 да са делата, пак близо до 2 дела годишно не е чак толкова много. Вярно е, че при индивидуална жалба бройката ще нарасне, но това е въпрос на ресурси. Така, има още въпроси, свързани с подозрения шпионаж, с опити за преврат и така нататък. Не ми се струва достатъчно сериозно да ги коментираме. Те са предимно свързани с държавния глава, с въпроса на главния прокурор към Конституционния съд да тълкува държавна измяна. Всичко това все още е недоизяснено и може би има смисъл да се коментира, когато има вече отговори, но аз ви предлагам един коментар върху това нещо. Значи, куриоза или парадоксът при нас е, че от една страна имаме доста силно руско влияние по икономическа линия, не само и по политическа линия. Делата за шпионаж, които излизат, някак се не са на нивото на тежестта на това влияние. Нали, те касаят обикновено хора, които може да така са известни, шумни в общественото пространство, но едва ли те са реалния, така да се каже, двигател на това влияние. В никакъв случай, аз си спомням 2001 година, когато бяха изгонени първите руски шпиони, един от тях директно за намеса във вътрешната политика, чрез влияние върху съществуваща партия, опити да бъде създадена нова партия. Аз съм дълбоко убеден, че тези опити не са спирали никога. И си мисля, дори дали Русия не гледа на България като на Черна гора или Македония, визирам, разбира се, опита за преврат, разбиването на македонски парламент, всички тия неща, които се случват в много близки бивши сателити на Съветския съюз, дали все още не гледат на нас така? И дали нямат ресурса чрез свои петоколонници, да употребим този термин, да се случи нещо в тази посока, не дай си Боже? Аз не се страхувам от пряк опит за преврат по модела на Черна гора. Това, което за мен е много притеснително, е ерозията на демократичните ценности в България. И тук причината не е само руското влияние, както говорихме. Този респект към Путин всъщност е липса на респект към определени демократични ценности. Ама какво значи респект към Путин? Аз една малка забележка преди да завършим. Нали гледахте това клипче в асансьор в московски блок, поставен портрета на Путин и реакциите на живеещите блока? Нямаше преклонени. Напротив. И съм сигурен, че и в рейтинга на Русия, в очите на българите, ако се направят някои от тия експеримента, този процент ще спадне чувствително. Прав сте, но не можем просто да отминем тези резултати. Те са тревожни. Да, това, което показват, е, че хората имат недоверие към модела на управление, който сме избрали. И пак казвам, това е конституционна демокрация,
либерална демокрация, гарантираща свободи. Добре, на хората. Добре, ако стане доверие толкова дълбоко, какви могат да бъдат последствията и това да е финал на нашия? Аз не мисля, че тук е става дума за някакъв културен дефект на българина, който не е способен на такава демокрация. Не е вярно още от края на... Още от освобождението ни, всъщност, нали, с приемането на Търновската конституция, сме показали, че имаме доста така здрави, силни и демократични и либерални инстинкти и сме ги защитавали в една или друга степен. Не трябва на базата, нали, на културното си наследство да казваме, да ние просто с демокрация не можем. Напротив, опита ни с демокрацията за мен с всичките дефекти е по-скоро позитивен и той демонстрира, че се справяме с тези неща. Притеснителното е, когато основни политически партии, нали, БСП, но и други, както стана дума, започват да се заиграват с такива настроения за краткосрочна партийна и политическа изгода. Не, да вземат на тези избори малко повече гласове, нали, да отстранят един или друг конкурент. Когато почнат да го правят това нещо, когато, да речем, основна политическа партия в ляво ти влезе в антиевропейско говорене, започне да поставя под въпрос такива базови принципи на практика на управлението, тогава, естествено, такива настроения започват да се развихрят, става модерно, нали, хората. Това не е свързано с някаква дълбока културна нагласа, историческо наследство и прочее. Казвате, демокрацията не е в опасност, да, в България. Не трябва да бъдем параноични, не наочаква колапс някакъв. 19 май или нещо такова. Но през цялото време трябва да запазваме способността си да гледаме критично това, което става, да формулираме ясно проблемите, защото някой път формулирането на проблема по грешен начин е много лошо. То води до някакви крайни решения, преобразуване на всичко, започване от начало, връщане към първите години и прочее, и прочее. А все пак те 30 години с всичките им кусури, но те са и ценен демократичен опит, който не трябва да замитаме с клишета като, нали, корумпирани и не знам какъв преход. Да, имаше корупция, да, и тя и сега продължава, но това не означава, че корумпираността е на прехода на България към демокрация, пазарна икономика и така нататък. Корупцията е локален проблем в рамките на нещо, което е по-позитивно. Да, казвате да пазим това, което имаме. Благодаря ви. Да. Благодаря ви. Това беше финала на нашия разговор с доцент Смилов. Първи разговор в поредицата Видима или видимост Халиманов, която се излъчва на онлайн платформите на Дневник. Очаквайте ни отново следващия панел.